Ева, как сте? Добре съм, мила. В момента съм на път. Мене е в момента Габриела. Добър вечер, Габи. Как сте? Утре се. И за колко работиш? Заплатена съм много. Колко? Ми казва. 10 лава. Дали са някакви чорапи? И сте се казвали гунди футболиста. Сериозно ли? Тя е розовата пантера. Нова звезда тук в град Русе. Ана. Ивана. Да не е като певичета Ивана. Моля? Да. Питието влиза леко. Получи второ и трето. Заведи ме там където. Ще ти скоча на сърцето. Да. Които но ще ме побърквам. Цяла пъти ще ти мърквам. Лети, тулучи, дам ми да пее. Tell me baby. Тук съм. Благодаря ви много за репортажа. Мерси, чао. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this.